Здравейте, сър. Здравей, господине. Искам един хамбургер. Какво имате предвид? Това е летище, не за хамбургери заведение. Добре, сър, искам един билет до Хамбург. Съжалявам, казах ви, това е летище. Но Хамбург е град. Вие къв сте? Тапак? Не, пак си ти, защото няма град Хамбург. Съжалявам, господине, но вие имате някаква тиква в главата на вряна, която ви прежи на мозъка и вътре в тиквата може да се сложи само един шибан торч. Добре, че имам един в инвентарито. Вие сте ужасен и аз ви мразя, затова моля ви напуснете. Ще се оплача на менеджера. Съжалявам, но менеджера е в отпуска. Тогава кой е този менеджер за теб? Това е Хиро Брайан. Той е мой приятел. Тико главо, не знаеш ли, че за теб има покемон? Не. Чоклет! Хай! На цели! Тези тапаци ли са или какво? Как може да не са гигантски шоколадови тук? Аз обирам. Чао! Десет секунди по-късно. Сега аз съм менеджера тук. Играха Покемон, Стив и Сноу Голема. Гласове: Иво. какво става тука? Това е шибан торч. Здравейте, Стив.